Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където аз и Монстъра ще започнем новият бизнес, който е ловци на глави. С него много лесно ще може да изкарвате пасивен доход, но за това ще направя отделно видео, което ще бъде под формата на шорт. А вие останете до края, за да видите кой ще бъде най-сериозният бандит, който ще хванем днес. Разбира се, ако желаете още епизоди на GTA 5, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, влогът от Барселона най-после е качен във влог канала. Линк ще може да откриете долу в описанието за него. Отивайте и го гледайте. И последно нещо преди да започнем, искам да ви кажа, че това видео беше заснето на два пъти, понеже при първия път имаше глобален проблем с сървърите на Rockstar и затова може по някое време да чуете то предния път, то това онова. Общо взето нищо не сме свършили, просто бяхме тръгнали да купуваме самата сграда, но така и не успяхме. А сега ви оставям и ви пожелавам приятно гледане. Добре, въртам само колелото. За втори път, тъй като тъкмо си преверох парите, и сървърите на GTA умряха. Чакай, аз идвам да въртна. И това нещо го продължаваме. 20... О, мистери, не! Дрехи! Току-що от колелото на късмета си отключих тази брутална шапка на Кубети. А заедно с нея имам и цял кашон с Кубети за дзики. Време е да си похапна. 10 от 10. А вие, ако искате да имате възможността да спечелите такава шапка и пълен кашон с Кубети за дзики, единственото, което трябва да направите е да се запишете за раздаването в Instagram профилът ми. Ако някой не знае Instagram профилът ми, линк към него и за раздаването ще откриете долу в описанието. Отивайте да се записвате, защото почти не остана време да тегля победителите. Хайде да купим сградата, за която преди нямах пари. Тази в гангстерския квартал. Опалянка. Добавяме най-скъпото. Агент 1 и агент 2. Моля! 1,5 милиона за два агента. Въй. Тази инфлация. Gunwalker. Инфлация за агенти. Да. 4 милиона и 240 хиляди долара. Бум. Айде. Слагам waypoint. И очаквам моят господин да ме закара до там. Къде отиде ти, бе? А, можеш да спавам две мои коли едновременно. Да, ма трябва да се заключи. О, Auto Exotic, сервизът, който имах в ролплей. Ох, май. Имаш ли waypoint-а? Да, имам го, естествено. И предполагам, това ще е твоя работа да разговаряш с тя, така че оставам. Да, влизам вътре, и аз сега да видя. За какво? А, мога да вляза с тебе, бе. Ела тука. Ах, как ма дръпна. За ръчичка. How you doing, honey? You the new owner? Да. I'm Maud. I know you can't tell, but I'm thrilled to meet you. Takes a savvy investor to jump on an opportunity like this one. The price reflects our top-tier personnel. Just защо е толкова червено в лицето? Да не е яла люто. Ще ми обясниш, ще не знам! Тук що го купих! Who the hell does? One should never judge a bounty hunter by their cover, no matter how weird or знам, че ще сме някакви агенти. Now I gotta wrap up here, but my daughter Jeanette should be around here somewhere. Jeanette! Get out here and meet the new owner! Я да ви мъщерката! She's very excited to start running an office all by herself. She'll take care of all the sourcing and paperwork for you, since I won't be around. Think of her as a very large, very loud shadow. Hey there, hi. Jeanette Eccles, bounty hunter at your service. Bounty hunters, man. Mama says help you with whatever you need, so I can learn about how, you know, all this works. And, well, who better learn from than somebody with a resume like yours? I reckon you got more bounties on your head than anybody in LS. Mama, you're using your ball. Yep, working on it. Gonna take it home with me, too, so I can keep it up while I watch Underbelly of Paradise. Proud of you.
Take him back there, honey, and make him feel at home. Опа, топ, there's a sale over at Dawn's Country, so Mama's gonna head out in a few, then you'll be on your own. Welcome to your new bottom dollar bail enforcement office. Jeanette will take good care of you. Okay, so all this back here is yours, baby. Okay, first things first. This is a bounty hunting gig. No, bail enforcement, because, you know, if you kill him, it's a whole thing, right? I mean, we got procedures for stuff like that, because Mama's new boyfriend works down at the morgue, but we definitely want to try to bring him back alive, because then I got to deal with all the blood and dead body parts in the van, and I'm sure you don't mind, but it's kind of a hygiene issue. And... Добре, че го взех тука в гангстерския, поне anyway, да си отива. They pay more for the live ones, and you lack money, don't you? Не знам. I thought so. Ще трябва ги хващаме живи, че плащат повече. Let me show you how we do all this. Елементарна работа. I'm leaving. Training wheels are officially off, Jeanette. Make me proud. I'll see Много се надявам в GTA 6 да ни вкарат някакъв глас на героите и да речем да се наглася спрямо нашия чрез изкуствен интелект, евентуално. Не, няма да го направят. Така по-скоро ще ти дадат няколко опция, си избираш. Да. Поне да има някакъв глас. I need pictures and whatnot to really get stuff, you know? And as your official assistant, I will always have a little slideshow uploaded right there on your computer of all your targets. Да, тя сега ще ни дава мисиите. Choose your target. Айде им, кой ще бъде първия? I got you. Ще ме нахранят. You just go get them and bring them back here and take them to that holding cell up front. That's it. Ого, easy. Еми, let's seal the deal. Хващаме хората и ги вкараме в клетката там. Клетка. We're a team, okay? Кому се вика? I'll take this. Илия. Да, също. You need anything else? I got it. Дали мога сега ще взема някоя бомбонка? Не. Добре, аре, аз ще бръкна в... Къде си? Мале, аз съм някъде затворен от страни. Така, сядам тука. А, здрасти. Здравей, здравей. Админ, о, ей, каква дълга парола. Да, и да ме поканиш от сила, или? И какво те върт. Ай, сега като почнам. Добре, имаме 4-ма. Еми, започваме подред. Две жени и после вдигаме летвата с двама, като един е баяна цепен, а наградата за него са 100 палки. Добре, шефке, хайде. Да, тя сега ми разправя по-малко за всеки. Vehicular manslaughter, drunk and disorderly. Добре. And that last мале, one sounds fun. Said to lead to the one before. Тя, не, така, че so ще we bring her in the better. Да, да, бързи се, ето, започвам го. Тебе изкарали те? Аз съм отвънка отдавна. Даже се просвори. Аха, идвам да те взема, къде си? Как се наричаше това? Въркшоп при арената. Чак там? Тя е на 2 метра, бе, пич. Къде си, бе? Абе! Тебе? Качвай се! А тоя автобус какво прави? С него трябва да съм. Искам отстрани. Може ли? Трябва да има още някой, за да мога да се хващаме. Така, отиваме към клубхауса. Ето я, видях и как изглежда, има такова на врата, с кафява коса, окей. Okay. Ами, това е и тука някъде наоколо. В индустриалната зона. Доста интересно какво прави тази жена тук. Опалянка, ето тук е. Има камери. Така, монстре, прикривай ме. Ой. Стой сега. Чакай малко. Тук горе някъде има камера. Виждаш ли я? Не бе, луд! Сега ще отидем да я щупим. Ето я бе. А, то тази камера не се чупи. God damn. Тя е безсмъртна. Влизам вътре. Стой отвън. Май активирах алармата. Защото влязох точно пред камерата. Ми...
Внимавай! Лодка. Мале! Мале, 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 нищо. Аз съм топ асасин. Уа, тука вътре е много яко! Дали? Мхм, това е рокерски клуб. Оле, мале. Само че ще ми трябва армор. Той е някъде на позиция. А как се отваря? А! Мале! Аз почти се гътнах. Така, сега трябва да унищожа пауърбоксовете. Аз пазя отвънка. Добре. Много се старая. Да не се престараеш само. Така, замина. Ей, сега излиза монстъре! Такам те. Оле. Направо ще ги гътнем. What? Какви са тия духове, бе? Те се спаунаха при мен. Ей, сега ще ти помогна да ги убия. Аре, бе, фахилесите целя. Мале. Обаче са сериозни типове. Но то рокери ли са ник? Да, но много, а те рокерите винаги са били гадове. Мале, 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 мале. Много се надявам да ми позволят да се сменям ръцете, докато съм създаден оръжие в GTA 6. Че тук с тази дясна ръка просто е... Добре, дизарм. Как да я дизармна? То тя ме стреля. Къде да знам. Добре, влиза ми. Едно в едно. Край, аз съм пътник. Не кажа, че ще умрежа в GTA. От престрелка. Да, защото се опитвам... Служи си броня. Човек, един шот и... Тя ме стреля през колата! Тя читва! Може би ти хитва крака. Как? О, брат, че я застрелям. А, верно ли? Ти се сети, че мога да застреляш някак. Ела, ела! Долу! Аре, де, как да я дизармна? Как става това, бе? Аз ще отрепам! А, готово. А, така. Трябваше да я оцеля пистолета в ръката. Добре. Хванах я най-после. Айде! Влизай! Парцалчо! Качвай се, монстре. Качил съм се. Чакам. You fucking piece of shit! Къде се качил, бе? Вътре съм, бе. Добре, ай, потеглям. Той е влязал отзад при... Мале, рокерите ме нападнаха. Рокерите ме нападнаха. Не мога да ти помогна, аз не виждам рокер. Ай, той е влязал в тъмницата, лудия. Майко, колко са много. Знаеш какво, обаче, аз имам по-добра идея. Имам по-добра идея. Стики бомби. Ма те се отказаха, маняците. Виж колко е лесно, а? Я? Аз ще ги гръмна ли? Ми, май не успях да ги гръмна. Браво. Монстъра полезния. Давай, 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 бързо да я вкарвам в това нещо, че... Добре, измъкнах им се. Измъкнах им се. Ох. Така, айде, мадам, слизай. Готово. Доставих я жива и щастлива най-вероятно. Добре, сега ме покани. Така, вътре за тъшетките. Айде! Чури се какво става. О, ма тя седи наистина вътре! Опа! Айде да поседнем тук на шефския стол и да видим коя беше следващата мадама. Да, бе. Разбира се. Индия... Индия Wood. Индийско дърво. Добре.
Айде. Изма ми с коли, такова с карти. И докато говоря, изпусах да видя какво беше другото. But I will admit the pictures of her place are stunning. I want to hear all the juicy details when you brought her fancy ass back here. Добре, айде. Просто респауна. Вземам я нея. И... Панчето ти се оправи, само и се респауна. Там... What the fuck? All right, listen. So, our fraudster, Inuit, може би ще ми даде да я качува в моето мач. Не, то автоматично качва. Чакай да видим къде е, къде е тръгна. Ще не ме ги излезна точката. А точката, аз нямам нищо. Жълта точка. Как така? А лад, верно? Жълта точка за мисия ми е излезна. На Vinewood Hills, нали? Да. Интересно. Чакам. Тебе предварително ти изпращат информацията. Аз мисля, че ти си вътрешен човек някакъв. Мале, как се прибих? Аз си карам чудесно, но не и днес. Затова ли каза, че аха, просто имаш изключение? Не и днес, да. Случва се така, някакви недоразумения, гле. Как ти какво направи, бе? Аз натиснах десния бутон и ми смени пиловито, защото тръгна се прицелва и не видях. А бота пък заби в мен, така че пути. Да. Е, сега ще ги взивя просто с картечката. Те са вътре най-вероятно, не вярвам да са отвън. Мале, ама това много далече, бе! Добре, а защо просто не ни дадат в която и да е кола? Трябва да караме ванчета. Моето като че ли е по-бързо от твоето? Не, просто аз карам по-бавно, за да не настига. Е, извинявай. А моето е много бронирано. По-бързо, да? Бойто на пълна газ едва му драпа тук. Ще му гръмне двигателя. Добре, айде пристигаме. Чакай да не взема да... Може... Има ли начин да се мине с тел? Ми има се! Айде да мине с тел. Чакай! Монстре! Видяме. Е, бати стелта, брат! Чакай, какво е фашно, покажа как се прави, нали? Не с картешницата, бе! Чакай, май можем още стелт. Пази и колите! Камерата чупя. Мале, то почти ме приспа. А, как, какво трябва да направя? Дестрой да асес. Добре, значи бум-бум. Ние така ли иначе въсе не можехме да... Можехме да направим стел. Чакай, бе! Трябва да ги унищожим. Имаш и тука за унищожаване количка. Да, аз тука чупя бири, брат. Сериозно. Трябва да чупя пейка. Да, как да чупя пейка? Чакай, остави аз да чупя. Не, разбрах как. Васе? Ела. Чакай. Така има нещо много отпускане. What? Вас? Идвам. Чадър? Чадрон? Ела първо това да чупиш. Добре, идвам, какво? Стой! Стой! Яба! Май аз чупи да чупи. Откъснах и главата. Какво не прекъсвато излизат нови и нови неща за чупене? Ела тук горе на тераски. Направо го изхвърли. Мале си го. С зарята работи. Да, знам. Чакай. Хора се спаунаха. Да. Дай да ги опустошим. Ми точно това правя. Дай да изтрушим и колите според мене. Той, пази се там, пази се! Чакай, то трябва да го убия, че ще ме видим такова иначе от друг. Не, колата не важи. Няма да чупим на те не искат. Да, колата не важи. Давай. Ей, колко добри тайни агенти сме. Али беш? Я, косачка, ти си я щупил. Да, трябва да я сега трябва да изпрем Wi-Fi-а. Как ще изпрем Wi-Fi-а?
Аз болтката се тука. Оп, чакай, мръдни се. Ти се мръдни, аз съм за клещите. Оп, клещите! Айде сега да виж какво е гадно ти, спрат интернета. Когато удя със свет ти спредят. Айде! Раз, два, три! Не то спри. Готово. Айде. Замина. До край. Чакай, мога да има открадна просто колите. Чакай, ето я, тя излезе! Тя излезе! Горе ръцете, мадам. Та дори не е въоръжена. Айде, време да се арестуваш сама. Уп! Айде! Мамници такива! Нещо със ми изглежда. Не, не! Ей, сега идват и мъжете. Гери го бе, що слизаш бе? Но ме телепорт на това да не мога, после как ще взема ванчето? Да бе, чу! Охраната, охраната идва! Добре, ще взема ванчето! Шмостре! Аз не съм брониран! Аха! Бас се, спри! Що гориш? Валене майко! Оп, ти си най-добрият тайер агент обаче, направо без коментар. Нищо. Okay. Време за... да си много ванч. Иншуренс. Аре, бе, шофьор. Окей, okay, дрифт. Да не си бързи яростни. Да. Само Fit for Speed дрифта те прави по-бърз. Аз тук го ползвам за спирачки. Чакай малко, аз сега да се пракам на ме. Знам той къде е бил. Беше някакво специфично. Къде е бил ванчето? В Arena War ли беше? Не бе, в казината е, ама... Не казината, в клубовете. Леле! Горкия... Волтик. Добре, мисля, че се оправи само. Надявам се. Или току-що загубих банче, за което съм дал 3 милиона. Да бе, да. Няма как да си го загубил. И аз се съмнявам, ама както помниш, си загубих опресора. Как го загубих? Бях вкарал отзад в АПЦ-то, не в АПЦ-то, в моя големия камион. И тогава блъгваха нещата, вкарах го отзад и той изчезна. Милкия монстър. И така да се загубих. Тая ми говори, че ще ме убие. Ти пък. Е, сега като вляза отзад при нея ще види кой ще убие. Ох, да бяха дали по-бързи коли, наистина. Какви са тия ванчета? Това се едно играем педобер. Да. И то между другото наистина е педобер. Това ще ме жени и отключа. Хайде, пристигнахме. О, заплашвам. И ги караме в гангстерския квартал, то... Мале, чай, че изпуснах пряката. Абе, ти какво правиш, бе? Какво така? Тихо, бе! Днеска съм на специален режим. Не мога да си влезе в гаража без да удари всичко. Случва се. Айде, нежа, дали сега ще се стакнат и двете? Плащам ли ти? Да, по 4000. Все едно работи мирало, брат. What the fuck е това? Вече са две жени вътре. Ехе. Аз имам по 36 палки на такова. Между другото мога да си изпратя работника да бачка и той. Пращай. О, отивай да ловиш, айде. Отивай да ловиш жени, о не. А то като се напълнят, какво правиш? Килиите. Не знам, обаче гледай. Едната е легнала на пейката, другата седи на земята. Идвам да видя. А те най-вероятно... Човек, най-вероятно агентите ми пълнат сейфа. Като ги пращам да работят. А, може. Така, започваме следващата задача, която вече е за мъж. И ти всичките в една клетка ли ще ги слагаш, бе? Жален Кенеди. И по-скоро ялен ли, не знам. На български жален. Жален. Той се занимава с наркотици. Престъп и трябва да го изправим пред законодател. Охо, и прекарва време във ванилата. Значи най-вероятно ще е там. Айде. Този ще бъде близък. Да го сграбчим. Ще го хванем този кълпа. Санди Шорс! Пакосник. Леле, 6 км. Това се е приятно пътуване, на мен ми е лесно.
Добре. Така, хора, монстъра идва с тайно превозно средство, докато аз започвам мисията. Като още се опитам да го направя стелт. Така, виждам хора отвън май. Оп. Първо трябва да спра някакъв сигнал. Ето тук. Това нещо, как става хакването сега от телефона ли? Това е нашия таргет. Ми... не, трябва да вляза вътре. На летището ли си, къде си? Не. Аха, виждам. Така, идвам от тук. Да, отвътре се хаква. Започвам. Е, аз си викам, че ще има някаква мини игра, то е просто изкуствено хакване. Между другото, преди помниш ли как наистина слагаха мини игрички за хакване? Да. Те и в ролплея ги има. Пак. Добре, готово. Сега трябва сайт CRAP да отворя. Ето го. Не знам, някакво за камери. И... остана? Аз мисля, че това първото беше той. Ама нещо не ми дава да движа камерите. А, ето, сега вече ми дава. Сега ще обиколя половината камери, докато го намеря. Хакнах всичките камери на Санди, човек. Мале, ама с мишката става адски бавно. На езерото иначе. Ловят риба. Е, това трябва адски да е той. Хората ли? What? Ама то не ми дава. Е, това трябва да е той, what? Не, просто не ми дава точна локация, трябва сам да си го намеря. Еми, айде. Ела. Я да видя дали е същия. Това е много яко. Еми, не съм сигурен, ама на него ми приличаше. Е, тук някъде на ивицата би трябвало да ловят риба. Поне ми се видя като единствената му кош. Е, това е пред нас. Гледай го, той е ненормалник. Ако сега спирачки. А, монстър, ти май го отрепа. Не съм го отрепал. Беше червен. Нямаше да ми излезе от червено, ако беше той. What? Значи не е бил той. Ей, той е тука. А! Не той бе. Добре, еми давай да гледам за другата локация тогава. Я, дали ще видим в камерите? А я, монстър, мини до него. Отивам. Кажи ми като си там. Дали ще са го направили? Там съм. А, виждам те на камерата! Къде е камерата? Горе! А, това ли е? Да! Не бе, не я шибай, не я шибай, аз я гледам. Не мога ли да щупя. Уаааа, това е много яко! Бе, това ми признавам, кефи ме. Добре, дали не е това тука? Да, ето го! Дуамо шопа е. Добре. Дай да го направим скришно. Я чакай, искам да пробвам нещо, я се движи напред. Карай напред, Иванчо. Три го следиш. Добре. Не мога да... Този ли го убия да иди, бягай там. Да, трепи. Не, този май е... Той не трябва да хванем. Не бе, той тук е. Айде бе. Не бе! Не съм взривявал нещо нас. Къде отиде Сладура? Той избяга на някъде, бяга! С какви цитове? Хвана го. Стой тука горе ръцете, бей! Покемон! Мале, добре, готов е! Не, то само го нокаутира като го стрелям. А, добре. Е, значи не е проблем да ги съпърдал съм. Стой да ти се закарам до карго бога на фраза. Така, хайде наобратно. Кивай на лювалото. Бързо, монстъре. Бързам. Ама закарай ли, какво правиш? Стреляй ги тя. Не мога, не ми дава отпутър ги стрелям. Много ми е тъпо дела. Гери го, то ненормални го е. Нищо, пази ме докато излетя. Пазяте. Добре, полегнаха си всички. Направо влизай под мене, няма смисъл, аз маневрирам. Давай, че идват още хора! Айде. Така. Айде, закачи се! Айде! Абе, закачи се, бе, мини пръст! Абе! Е, на куката съм, бе, лут! Не си на куката при мене.
Ти май не можеш да ме закачиш. Мога да те закача. Може ли просто да се качиш? А може ли да ме такова, че ще умра? Абе, пич, не мога да те оценя стуката. Така си застанал много тъпо. Мини сега назад просто, карай. Чакай, че се махнал тука, че ще умра. Не разбира се, че не можеш да ме хванеш. Абе, мога, бе. Добре. Аз не мога да мина да те нацеля, човек. Защото да, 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 ти... Куката... Куката минава идеално през мен и не ме хваща. Не, не минава при мене, не, те ли косва. Това ти казвам. Давай сега, бързо! Ама, мини напред. Мини напред. Ама... Как да... Давай напред, карай! Те! What the fuck, бебо ли няма? Еми аз ти казах! Ама ум. Еми да, ама сега ще ме взривиш. Ама, за какъв го другия обаче? Е, брат, това не мога мина от тук, ева вам. Не, не, карай си, аз ще взема нещо. Ааа, помагай ми някак си, не знам. Чай, трябва ми реген. Ще ги изметя. Изметиеш, добре, измети ги. Ето ми го бен, Бенс, тук отпред седи. Оп! На здраве. Айде. Доставка номер 3 е тук. $160 съм дал за механика. Влизай при останалите. Затворен си. What? Едната избягала? Моля? А, не! То... Едната са я атаковали нещо. Пише, че е продължила на там. Не знам на къде е това там. Праща ми другият агент да работи. И започваме с последната задача, която ще бъде по-тежка от останалите и е за 100 няколко хиляди. Вау, да ми беше плащал поне. Джобни пари през 2024 в GTA. Така. On a second degree murder charge. Something of a legend back in his day, but now he's running bad steroids round town. Got serious monster muscle. Yay, no, he's done. No one's wrangled him yet. You'll be fine. Ще се оправим. Този е убиец. Ооо! Той е като мисия, приеми. Като мисия ли? Да, трябва да приемеш. Чакам да ми пратиш. Е, изпратил ето съм ти. Ето пак ми даде 10 000, стабилно. Изпратил съм ти. Не си ми изпратил. Пиши инвайтът. А ти пак, ако можеш. Не мога, ще ти пратя от холма. Айде, монстре. Ние сме. Айде, бръм-бръм. Така. Това ще бъде по-голямо. Охо, той ще бъде в конвой, имаме А и Б. Я да видим. Ато е близо до нас. Добре. Айде де. Айдвам. В смисъл, ти трябва да правиш всичко, аз сам се возя. Ама нямаше да ми сложиш точката. Сложил съм тя. Не я виждам. Е, значи... Нищо, аз го видях къде е. Не, че ти трябва, нека да не знаеш картата. Тук между другото никога не съм ходил. Никога. А, what? Аз съм идвал. Точно тук. Сваляй! Кога свалям? Народа! Оп. Чакай, мога ли с заря? И... има някаква антена. Добре. Вече няма. Давай, качвай се, готови сме. Чай да видя дали мога да взема от тяхните коли просто или... Мога. Карай към Б. Аз си движа с моето ванче. Тито май ни трябва за мисията. Не знам. До сега, освен закачването на хората. Дай първо бъто да си оправим. Да караме подред. Къде е тази въпросителна? Мисля, че подред трябва да е въпросителната. Не, нямаше я в началото. Давай да, напред. Сега като унищожихме едното, така че... Може би ще е по-добре да отидем за нея. Карай просто. Виж, че още имаме това за дестрой и за джамарите. Добре. Така че...
И оттам ще слезем аз, доколкото виждаме на пристанището някъде. Чакай, чакай, искам това да го щупя. Добре, взривявай го. Така. Ай, няма го, готово. Давай към въпросителната. Охо, появи се още нещо. Конвой. Да, да минем моста обаче. Това са били такива заглушителни. Не, не, говоря за антените. Попраща тоя мост, бе. Мисля да мина по водата. Ти си ненормален. Мисля да се метна във водата и да видя дали ще успея да преплувам. Кажи, че ще минеш през това. Не, не ще скоча до въпросителната, ще мина по водата. Исках да скоча. Идвам. Интересно, още една точка се появи. Тука в този квартал. Какво става, бе? Тая мисия е много така... Пълно си изненади. Ще минеме всичките точки. За бонуси, много ясно. Дано наде поне 200 палки. Монстъра плува, наистина. Аз ще ги опукам, докато дойдеш. Не успях да мина плавно. Естествено, ти кога си минал плавно? Понякога ми се получава. Така, това е... На кораба... Охо! Има инсърджанти! Вия ли, стигнахме едновременно. Бой! Има инсърджант, няма инсърджант. Да, да. Дори не го мръдна. Хората, къде са? 4 стрела или даже 3. Добре, давай. Качваме се на кораба. За тебе, за тебе! Не го виждам. А, то отгоре. А, има оръжие да вземе тука. Така, готово. Оп, токън. Ако има нещо. Да, взимам го. EMP Launcher. О, ново оръжие! Това е било! И как да го? Ето го. При базуката. Такова за сигнал! Гледай! Да, EMP. Заглушава сигнала. Еба тякото. Електромагнитен пулс. Супер, супер, имаме си ново оръжие. Айде да потегляме. Изчакай да сляза от кораба. Искам да го пробвам. Мале, едно NPC ще ме сгази. Е, най-вероятно няма отласък, просто... Да бе, дата, трябва само да ги джамбва. Най-вероятно сега това може да ни трябва за точката, дет се появи. Може. Мале, надявам се в GTA 6, ей такива големи кораби да може да ги караме на някакви мисии. Абе, Васе, ние знаеш колко сме тъпи? Що? Ще ти кажа после. Ама то ще седи някаква въпросителна. Supplies. Е, това е било. Няма какво друго да е, нали? Не видях друго, така че давай към точка. Ванчето, сега отвори картата, ванчето ще стигне до точката всеки момент. Това точка, бе? Била, да е. Не ванчето. Една точка, където беше преди малко на картата. А, верно, бе! Не ви кажа, че мислята е да го спрем преди да стигне до там. Не. Аха, трябва да ползваме EMP-то да го спрем. Давай, давай, гай, газ, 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 газ. Спряха. Лизай. Какво правиш, бе, ненормалник? Трябва да му набием едно EMP набързо. Преди. Що? Пишеш го преди малко. Open. Аааа, трябва да отворим отзад. Идах отзад. Да, бе, това не е. Оу! О, чакай, искам да го отседя с EMP. Мърни. Как ни телепорт намазно? Знам. Да, така ще може да ги таковаме. А монстърът остана! Еми, напари така ще да не става. Чакай, чакай, чакай. Трябва ли да го убиваме? Ми... Не знам. Секюр, а трябва го секюрнем. Айде, ти не умираш. Ланшотна ме, what the fuck? А имаме един живот наши, да. Добре. Това е той. Трябва да го секюрнем. Между другото не му давай да те стреля, защото сваля супер хеви броня с половини стръп. Да, знам.
аз почти го убих обаче, защото се опитвах да му махна пистолета от... Не знам какво да направя. И аз? Не ми дава да се кача в това. Не бе! Чакай бе! Ти не ми каза нищо, мълчанието е знак за съгласие. The target is subdued. Shooting them further will risk them. Аха, значи не трябва да ги убиваме. Damn. А, пада! Бързо към него. А, явно на толкова хелт. Добре, хвана го. Той после си стана, значи безсмъртен той, затова умря. Ясно. Така, айде, качвай се. А, what? Изведнъж го съблякох. Какво лече, бе, луд? Е, бата, аз съм тука, да не ти казвам. Шофер. Видя ли не, че защото много говориш, че не умираш, какво стана? Между другото, да, но това е специална ситуация, защото той е безсмъртен. EMP-то го сваляше, трябваше после го хитна с EMP да го бутне. Толкова беше лесно, а ние всичко го бутнеки в купости правиме. Еми... Аз не умирам, аз умрях, защото съм хипер ефтин. Наистина не исках да плащам за закуска. Хипер ефтин, вика. Не искаше да плаща за закуска, вика. Какво се обяснява той, бе? Гери го, бе. Мале, целия съм в кръст. Айде! 124 палки. Влизай вътре, маняк. Сега ще видиш какво ще направим с тебе. Ще го затвориш при две жени. Е, да. Е, гати наказанието. Дем. Мерси за парите. Колко почти? 15 000. Нищо. Е, виж, аз дадох 4 милиона. Айде вътре. А само за бронята платих толкова. И вътре само той, жените ги няма, така че няма да му е готино. Е, тъпо за него. Не ми пука обаче. Да, защо не ми зарежда бял екран? О, не ми каза, че ми бъгна както бъгваше 2015. Не знам. Но и другото, което не знам е... Къде са ми парите? Аз съм с фул бял екран. Браво, монстър. А и тук има безплатни стакчета, колкото искаш. Ами хора, надявам се тези нови мисии да са ви харесали, като от сега нататък ще имам и... нов начин на приходи. А именно да пращам моите агенти да ловуват хора. Ако искате още подобни мисии в GTA 5, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.